И към новина от полицията. 17-годишен открадна 3 стека цигари от хранителен магазин в село Баурене. В районното полицейско управление на град Враца е получен сигнал, че неизвестно лице е проникнало през покрива на търговски обект и извършило кражба. След бързи издирвателни действия, органите на реда установили, че извършител е младеж от същото село. По случай е образувано досъдебно производство.